Лечение на мелазмата. Преди започване на лечението е необходимо да се установи какъв тип е мелазмата, дали се касае за епидермална или дермална хиперпигментация. За това се използва специална светлина, наречена черна светлина или водова светлина. Това е важно за избора на терапевтично средство и метод. Успешното лечение изисква използването на фотопротектори, избелващи средства и време. Слънчевата светлина. Слушава състоянието. За това трябва да се използват широкоспектърни фотопротективни средства с максимална защита, съобразени индивидуално с типа кожа на пациента. За предпочитане са фотопротекторите, при които в състава им присъстват титаниев диоксид и цинков Като избелващи средства се използват хидрохинонови производни, производни на витамина киселина, азилаинова киселина коджикова киселина, алфа киселини, трихлороцетна киселина. Процедури, използващи светлинни източници, като интензивна пулсова светлина, лазер терапия, трябва да бъдат извършвани от опитни, квалифицирани медицински специалисти поради опасности от възникване на допълнителна пигментация и образуване на белези. Избелващите средства и процедури са противопоказани през летните месеци на годината. Използването на фотопротектори е задължително.